Човекът, който ви научи как да правите пари от този стил, е само един. Човекът е Джамайката! Пак си пия и сиям, карам си Мерседеса насам натам. До мене е жената, от всички най-добрата. Пак си пия и сиям, карам си Майбаха насам натам. До мене е жената, тя ме дига в небесата. Винаги съм бил на върха, да съм това ми е стила. Ако ви дразня нашката румен, за мене няма никакъв проблем. И без вас пак съм си аз, пак съм на върха,